Земята е нашия корен. Проблемът днес е, че все по-малко се грижим за земята, която ни храни. Все повече замърсяваме. Не хаем, докато всеки ден изчезват почви, води, гори. Ние от Сурия се обединяваме, за да се справим с тези кризи, да възстановим баланса в природата, като засаждаме нови гори, почистваме отпадъците и образоваме нашите деца, за да гарантираме бъдещето на този свят. Сурия – лъч светлина.